аз ще застана до всеки един, независимо как се казва, който гарантира ефективно изпълнение на целите на моята политическа общност. И ще се съмнявам в здравия разум на всеки един, който непрестанно ми обяснява какви трябва да бъдат целите, без никаква идея как може да ги реализира. Когато си малцинство, успех е изпълнението на всяка твоя цел, на част от нея. В едно успяваш на 120%, в друго само на 20%. Неуспеха в едно място не означава общ неуспех на всички. Ставаш, утърсваш се и продължаваш напред, блъскаш следващия ден. Следващия ден можеш да успееш на същото място, където вчера не си успял. Само че за да успееш, трябва да държиш в себе си оръжието на успеха. Оръжието на успеха е да накараш останалите да бъдат част от твоя отбор. Претенцията, че политиката е индивидуална игра, е претенция на глупави хора. Това е занимание за отбор и изкуството на политиката е да намериш, да сътвориш, да реализираш, да задържиш мнозинството около целите си. Да рушиш мнозинство е най-лесното нещо на земята. Да създадеш мнозинство е изключително трудно. В тези 2 години, може би около 30% от целите, които Реформаторски блок е постигнал, не бяха цели на ГЕРБ, не бяха цели на Патриотичния фронт, но те бяха реализирани.